И здравейте хора, аз съм Иван и днес ще играем Sims. Поиграх малко от такова... Поиграх малко зад кадър, за да мога така... Сега, извиняйте за рекламата. Ще да отида сега при моят така... Джон. Аз се го кръстих последния път и го облеках, т.е. той сам се преоблече. Ето, и да, всъщност хора, искам да ви кажа, че и да, предният първи епизод, да, първи епизод не се чува той такова Pro Gamer YouTube ми каза, че не се чувам, то да той се чеше толкова. Брави, отивай си. Ти отиди так. Подарък. Изчакайте само за малко. Хора, ето. Направихме код, направихме там. Тя малко при теб. Не бе. Аха, разбрах. Как да отидем на гости, но... Чакай сега. Така. Така. Чакна. Какво той ще седне и ще ги... Не. What? What the fuck? Добре хора. И да, всъщност кажете ми, ако ви харесват клиповете. Има ли кисмис нещо? Няма. Но за една минута ще си поговорят. Да видим. Сигурно се чувам. Дойдем. Явно не се правят шегички. Добре. Сега ще си изхъбя всичките пари, но не, няма се го купувам това не. За 500 мога да си купя. Много. Всъщност бейка. Ще си купя пейка за 1000. Ще си изхъбя всичките пари. Но, айде, от мен да мине. От мен да мине.
къде отиваш, мам? Тръгваме на различни посоки. Тя отива да ме съм посочила. Ако гледаш там, бе. Айде се... Що не дойдеш? Давай, говорете сега. Лео, ей. И гекс. Добре, нищо не съм видел. Ще бъде... Говорите, аз през това време. Sims. Кажете ми, ако искате още епизоди на Sims. Къмето. Ще отида в парка всъщност. Те пак си говорят там. Добре. Skyboard, I need to the... The weather be the sky. Ти отиваш тук. Къде си, бе? Извините, някой влезна в стаята. Добре. Къде си, бе? Или пък мога да направя просто и така. Штойнк. Ето така, штойнк. На штойнговица. Добре, ай стига, да, сега си ми кажа. Има ти, толкова копираш таковата. Това ще му даде доста XP. Айде. Един ден. Айде, няма един ден. Няма един ден. Няма да един ден. Един час, 12. Дванайсет часа, сериозно. 4 часа, 15 минути. Еми хора, това е от мен. Не беше доста дълго, но не знам дали ви харесва. Ако ви харесва, дайте лайк. Ако ви харесва, всъщност, ако ви харесва да гледате това, ако искате, да. Ще правя още клипов, още такова. Още клипове на тази игра, но такова. Просто в коментарите пишете дали ви харесва или не. И чао!